На четвъртото място са няколко проблясъци на ум и красота от конкурса Умна и красива в шоуто на Слави. Гледаме кръга озаглавен красив ум и започваме с виц. Един човек попада в рая, среща Свети Петка. Кого среща? Среща Свети Петка. Пак добре, че не среща Свети Патка. Най-добрият начин да откриеш красив ум в красиво тяло е като му задаваш въпрос. Как се нарича най-близкото Земята звезда? А Сириус без Слънце Це Вега. Старт! Геро, кажи отговора. Слънце. Браво, Геро, ти си бог! Но да видим какво ще каже умната и красивата. А Сириус? А Сириус. Значи ние обикаляме около Сириус. Но нас не грее Сириус. Сутрин, като се изправя, като е Сириус днеска, добре, че изгря. Тази умница хубавица е експертка по космоса, а другата по изобразителното изкуство. Кой от изброените големи български художници е наречен майстора? А. Злати Бояджиев. Б. Илия Бешков. С. Владимир Димитров. Ти си. Кой не знае Владимир Димитров майстора? Но да чуем Адриана какво ще каже. А. Злати Бояджиев. Е какво? И Злати Бояджиев е майстор на четката. Можеха да и го зачетат за правилен отговор. Сега ще ви разкрием една тайна за Адриана Калчева. Тя беше наша кандидат Адреналинк. Чега, бе? Вие сте от София? Да. Ученичка? Ученичка съм. Сега завършихте 11 клас? Да, и до година съм 12. Ама то 12 клас, какво ще ги научите толкова много? Трябва в матури има. Трябва да се стегна повече даже. При нас тя се справи отлично и стигна до финалния кръг. Силата на Адриана е в танците. Въпросите само я разплакват. Добре, дай да го променим, за да се успокоиш. Няма как. Отговори, може па да е верно, да знам. Някои в Бразилия сигурно говорят и на испански. И на китайски да заговорят в Бразилия, Слави вече разплака доброто момиче. Но в друг случай, пък на него му се доплака. Димитър Чурбаджийски е истинското име на писателя. Айлин Пелин Бечодомир Цера до Ерален. Ти си. Това едва ли го знаеш, казвай. Участничката е уприка и Слави предполага, че не е чела много българските класици. Поне не колкото него. Не Елин Пелин. Моля? Не Елин Пелин, значи те бе Чудомир. Ама не Чудомир бе. Не сигурно. Дай да видим верния отговор. А, Чудомир ли? Нищо, Слави. Важното е, че си умен и красив. Все пак предлагам да го изпитаме с още един въпрос. Кой е последният български цар? А. Борис III, Б. Симеон II, Ц. Фердинанд. Няма време. А. Борис III. Ти позна, Борис III е верният отговор. Но беше изчакал компютъра все пак. Чакай, чак, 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 чак. Чакай, той е свален с референдум. Трета година Борис умира. А така! И Симеон... Ти двамата изгоряхме, и аз и ти. Няма ли да се разплаче? Не се надявай. Слави е чекист и девизът му е красив ум и чисти ръце. На трето място е психологът Еленко Ангелов на гости на Елена Розберг преди обед по BTV. Значи, рептилите са извънземни, които са сред нас. Не така същата ли? Си като Гала. Стига само да прекъсвате русите жени. Еленко, говори си само с брюнетки, да ти е мир на главата. Не същата си като Гала. Стига само прекъсвате русите жени. Не, вярно, това беше обидно. Извинявай. За извинение може да й разкаже някой вид за блондин. Дано поне тогава да не го прекъсва. Я си позволявам да те прекъсвам, наистина от интерес. Аз извинявам, от Дева, ако съм бил друг. Няма нищо за блондинките. Двете с Гала сме ти много обидени. Аз се свиквам. И каква е поуката? Който обижда блондинки, блондинките го прекъсват. На второто място са празничните микрофони. Първо от концерта Рок Коледа 2011 по БНТ2. Цецо Елвиса пее с два микрофона. Единия в ръката, другия... Къде? На устата! Но по някое време намира по-подходящо място за излишния микрофон. Прей? Много му потентен саунда. А Денис Ризов не само си извадил микрофона от гащите, но даже си има и топки. И сега отново стигнахме до момента, в който тържествено обявявам, че времето ни е свършило
и че непременно трябва да бъде с нас и утре, по същото време, на същото място, ако решите и със същото бельо. Е, не, с тези ватени гащи не става. Моля ти се, както са наточили микрофона, само зрители с дантелено бельо имат разрешително да ги гледат. На първото място е Леля Фънки на сцената на Рок Коледа 2011 по БНТ2. Той свири с група Черно Фередже, облечен в шарено рокле. Текста на песента напълно се връзва с стайлинга на Фънки. По-късно дълбокият замисъл на костюма се разкрива в цялата си пълнота. И ако това ви е малко, предстоят още по-шокиращи разкрития. Наведо се на нея и по дупа тя страха. Това се казва и коя е, а тя изхвърка нежко и по честа си крака. По-добре да вечеме и баме. О, бедни, бедни Фънки. По-добре да си беше хвърлил едно черно фередже на главата. А тя изхвърка нежко и по честа си крака. По-добре да вечеме и баме. С черно фередже.